събития, част от които започват в края на тази седмица. Ние ви запознаваме с историята на клуба и ви показваме част от главните герои в него. При мен вече са Тодор Марев, рекордьор по участие с 422 мача в групата на майсторите. Той е заставал 18 пъти под националния флаг с мъжкия ни отбор, 8 с младежки и 30 пъти с юношеския отбор. И Милен Бакърджиев, един от най-стъкнатите футболисти. Той е от тези, от които се помнят, така че е време да им кажа здравейте и добре дошли, господин Марев и господин Бакърджиев. Добре. Ще подготвим ли сме нещо интересно, което искам заедно да изгледаме. Предлагам ви да го видим в началото на разговора и после започваме. Така че, уважаеми зрители, един кратък отказ от филма на колегите Петър Герчев и Димитър Димитров ще видим сега, който ще ни върне към 1925 година, когато тогавашният футболен клуб Владислав печели Сребърната купа от Букурещ. Това е първата международна купа в българския футбол. Вижте. Първи мач, като играхме, купата я нямаше, нали? Почиваме 2 дена, на третия ден на Великден ще става втория мач. Мач отиваме на игрището ние с леките, като отидаме там. Купата я няма на трибуните. Тогава водача на Ангелсон, който наводи, казва, докато купата не дойде на трибуната, ние няма да влезем да играем. Разкусната е Боян Дянов. Зад него е Никола Лисканов. Центърен нападател. Зад него е Камиона Стоян Златев, десен халбек. До него е Кирил Денев, Миндела, ляв защит, ляв бек. До него е Черния Борис, десен бек. Йордан Костов, заека, беше ляв инсайд. Щеро Савов, ляв халбек. Как беше Щерчо? Александър Бояжиев играеше дясно крило. Десен защитник, десен нападател, играе Хаф Иван Найденов. И като дойде на децата, митничарите вземаха купата. И ние пускаха да влезе в България. Да. Тогава помня капитана ни Боян Дянов, отиде говори с София, говореха. И разреши и ние дадаха митничарите. Гарата беше припълнена с народ и бутери на куча. Там се организира една голяма манифестация, начало с военната музика, която премина през главните улици на града и завърши втората част на градината пред паметниците на Васил Левски и на Христо Ботев, където се положиха. До 1945 година беше клуба на Тича. Клуба на Тича беше тогава на улица Сливница, сега Георги Димитров, 29. Оттам, след обединението на Тича и Владислав, купата отиде в клуба на Черно море, в дома на Народната. И там аз един ден научих, че е обърнали на пепели. Отидох лично при заместник председателя Васил Дамянов. Той беше много любезен. Казах му, че съм обучен от тази работа и че купата искам да я взема да я стопани съм аз. Намерих ми в един таван в Черно море, там в игрището, затворена цялата в прах, черна като катран и пълна вътре с такова угърки от цигари. Това е първата купа, спечелена от чужбина от български филм. Купата, когато пристига тук, беше без този подставка. Тази подставка я направи, тук имаше един известен стругар. Стругар не беше той, но той беше Резбар. Да, Резбар, казваше се Жечо Арнолдов. Той я направи с орех от орехово дърво и я поставихме. Първата международна купа, която идва в България и тя е присъдена на сегашния вече Черно море, тогава обединени два клуба. С какви чувства гледахте това? Виждам, че се поразвълнувахте, докато гледахте този репортаж. Тази купа аз съм я виждал в стария клуб, когато бяхме обединени спортни клубове физкултурно дружество Черно море и съм я виждал преди нашия председател тази купа. Знаех, че е спечелена в Букурещ,
Но винаги така съм си, така и по-късно си мислял, защо не е, нали, в някоя витрина, нали, поставена там, специален ъгъл, където са всички... където е място. Да. Ами дано сега по повод тази 100 годишнина да бъде направен такъв кът. Всъщност Черно море има нужда от точно от такъв кът, който да събира така миналото, славното минало на този отбор. Господин Марев, вие имате дълго спортна кариера, дълга, близо 40 години. Вашето обяснение за това спортно дълголетие, преди да включим и господин Бакърджиев в разговора? Това е по-скоро индивидуално. Да кажем всъщност присъствието ви в клуба от коя до коя година? Аз, откакто се помня, съм в клуб... От 18 годишен. Даже от 9 годишен, може би. Да. Нали, клуба са последните, значи 89-та, 90-та и 91-та година, само когато се отделих, вече бях на 36-7 години. Тогава клуба заяви, че няма нужда от моите услуги. И така отидах 2 години последни в Силистра. След това се върнах, играеш треньор, бях в Ловеч Провадия и оттам 94-та година съдбата отново ме върна в Черно море, като играеш помощник треньор на Стефан Богомилов и на косъм отбора трябваше да бъде спечелен. Мисля, че и Милион играеше тогава и по лошо стечение на обстоятелства само на косъм не го спасихме отбора. Да. Господин Бакърджиев, вашето присъствие, как се наложихте вие в отбора на Черно море? Как се стекоха нещата? Аз първо искам да изкажа моето удоволствие, гледайки тези кадри от романтичния период на развитието на футболната игра. Това е наистина романтичен период. Да, който всъщност пък е предпоставка за създаване на следващите поколения и историята на Черно море, което се гради и извира от тези недра. Но тъй като ви така на телевизията показахте и самата емблема, аз за това някой път, малко преди това говорихме с Тошко извън съблекалната, ние сякак не разбираме същността на 100 годишнината. Основаването ми през 1913 година. На тази емблема, истинската емблема на Черно море е Черно море 913 година. И може би в времето след промените, тъй като са минавали много различни собственици, спонсори и никой не е обръщал внимание, но истинската емблема на Черно море е свързана с историята и затова в момента ние коментираме история и аз исках да отбележа факта. И това, което гледаме сега е история. Черно море, Берое, мач от 76-та. Кой от вас е там? Аз съм участвал в този мач. Как си спомняте и какво си спомняте? Успяхме ли тук, видяхме междинен резултат? С победа ли излязохме от този матч? Значи, трудно мога да си спомня, много мачове са натрупали, точно този как завършил. Черно море води 3-1 тук. Да, но ето виждаме тук, значи, митичния Юрий Гагарин, който... За съжаление сега е една дупка. Да, аз доколкото знам, вече са задействани процедурите за окончателното всички казват, че през 2014 ще започне строителство. Всички се надяваме това да се случи, защото Варна го заслужава и отбор като Черно море с 100 годишна история. Да започнем с това в онези години, времето на състезание. Как се налагаше тогава един футболист? Конкуренцията каква беше сред вас? Толкова ли много имаше преминаване при вас, но при господин Бакърджиев? Много ли бяха отборите, които така искаха ето този футболист? Аз започвам от зад напред. Това поколение, което спечели 4-то място на световното първенство, то излезе и е резултат на тази конкуренция, на тази конюнктура, която беше в годините. Това ли беше най-силният период на българския футбол? Около? Не може да кажем. Или това е резултат. Това е резултат вече. В годините преди промените много трудно се излизаше навън. И всъщност, освен че всички футболисти бяха много добри, разчиташе се преди всичко на местни школи, които бяха гръбнака навсякъде. А варненската школа така беше доста сериозна и някъде мисля, че над 75% от хората, които играеха, те
бяха от тази школа и бяха други моралните желания да бъдат представени в отбора, а освен всичко имаше много добри футболисти във всички времена и във всички епохи. И това нещо се предаваше и след като трудно е да излезеш в чужбина да играеш, нормално е цели поколения юношески гарнитури са си отивали без да се докоснат до футбола, до големия футбол, като са имали тези качества, ако правим сравнения аналогични. Да. Но тъй като времената са различни, затова не искам да съпоставям изцяло и в контрастните ситуации, да съпоставям двата нюанса. Господин Марев, какво ви правеше отбор, какво ви правеше екип? Можете да споменете имената от вашето време, с тези, с които сте създали този отбор в онези силни години негови? Ами аз когато влязах в отбора, първо беше много странно самото моето влизане към при тези футболисти, които дълго време там се говорише, нали, за защита, която е 100 годишната защита, там, които са с голям опит. И като попаднах между тези хора, бях първо крайно възхитен от тази ситуация. Гледах ги като някакви божества и постепенно техният менталитет на обич към клуба, към Варна, да се представиш по-добре. Значи, моралните качества на тези хора се предаваха от поколение на поколение. Сега, понеже работя в момента с деца в школата и така имам и претенции за една от най-добрите школи, аз не мога толкова години вече в футбола, не мога да изкарам някаква рецепта, която ще каже, значи, точно това е пътя, по който, нали, ще бъде дадено дете, даже и талантливо ще влезе в футбола. Има случаи много, когато един талантлив футболист показва, че има нужните качества, но така или иначе не може да се реализира в мъжкия футбол. Това е низ от обстоятелства, от стечения на дадени неща, които довеждат до реализирането на даден футболист. И като погледна така и, нали, на известните наши футболисти, пътя им, кое ги обединява? Обединява ги първо техния талант и изключителната им работоспособност. Значи, това е в основата на всичко. А всичко друго е голяма доза късмет и случайност. Да. Вие да кажете за най-силния, най-така впечатляващия момент от вашата кариера, господин Бакърджиев? Аз не мога да конкретизирам нещата, ние бяхме щастливи, че играехме в футбол. И всъщност всички, които играят тази игра, съм убеден, че преди всичко изпитват удоволствие и затова ние не мислихме, желанието на всеки ден беше да се добере до терена, да му гласуват доверие, да се покаже и да излезе с чест. Затова казвам, че то си е истинско щастие да играеш в футбол. И ако вече успееш да бъдеш лидер, водач и да успееш като доста наши колеги, които успяха и в чужбина с доста сериозни призови отличия, това е наистина голямо удоволствие. Понеже предстоят сега поредица от събития, с които ще бъде отбелязана тази 100 годишнина, да кажем, че в събота започва тези тържества. В събота, уважаеми зрители, на 2 март на стадион Тича от 19 часа, забележете и 13 минути, 13 заради 1913 година. Тогава в 19 часа и 13 минути ще започне тържеството по повод 100 годишнината на футболен клуб Черно море. Той е организиран от фен клуба. Да призовем всички, които обичат Черно море, всички, които са били през годините, да присъстват. Лично вие ще бъдете ли там, господин Марев? Естествено, че ще бъда. Значи, това е тържество за всички нас и като се обърна така в миналото, колко десетки поколения са си дали най-хубавите години за този отбор, просто няма как да ни присъстваме там. Ще бъде много хубаво. Ние ще бъдем всичките в свои води, между свои хора, така че не очакват наистина и ни часове на истинско приятелство и дружба. С спомените и надеждата обаче, дали така ще бъде? Надежда, че Черно море ще постигне и това, което все още не е направило в годините напред. Имате ли този оптимизъм, тази вяра, господин Бакърджиев? Аз съм казал неведнъж, че в последните
10 години Черноморе трябваше да бъде поне 2 пъти шампион. И като знам климата, който съществува в града, мисля, че е един от малкото отбори, които имат шанса да направят нещо доста сериозно на футболната сцена в България. Но футбол е наука, тя не е нещо, което да седнеш, да го прочетеш и да си готов. Това е нещо, което изисква да си минал през огъня, да си минал през много неща на различни етапи, защото не винаги, ако си бил добър футболист, може да си добър ръководител, може да си добър треньор и така нататък. Но комплексите съществуват и те пречат в много пъти за развитието, ако ти се повери управленческа длъжност или нещо. Това са много сериозни неща и затова казвам, основите в Черноморе съществуват. Въпросът е желанието и програмата. Защото едно такова нещо няма как да стане от днеска за утре. Това са неща, които се програмират, следва се програма, прави се програма, когато се срещнат двата лъча школа, качества, амбиции, материални възможности и материална база. Добре, пожелаваме ви го всичко това да се събере на куп и да постигне това, което до тук не е направил Черно море. Благодаря ви за вашето участие. Бъдете живи и здрави. Щастлива среща. Ние ще продължим да отразяваме това, което ще се случи във връзка с тази 100 годишнина. Сега